Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в мой YouTube канал. Днескашното видео ще бъде третото от остров Фуертевентура, както и последното. Намирам се в местна ферма. Тук ще прекарам следващите 4 часа и ще разбера какви интересни неща отглеждат хората на острова. Също така ще видим как правят пресен зехтин. Ние ще имаме възможността и да направим някакъв гел от алоe вера. Ще опитаме накрая най-различни и вкусни местни ястия. Така че ще бъде доста интересно. Ако не сте се абонирали още за канала ми с камбанката, напомням ви да го направите, за да не пропускате нито едно видео, защото скоро започват и влогмасите от Мюнхен. Първата спирка е при магаретата. Ще им дадем да хапнат ябълки. Добре, по принцип не са агресивни, така казаха поне. Ще им дадем да хапнат ябълки. Тук е доста интересна историята, че едно от магаретата е Instagram звезда. Мисля, че ето това тук, където му се вижда допето в момента. Другото магаре, което е де-факто майката, тя пак горката е алергична от маслинови дръвчета. А тук във фермата ги има много, така че доста по по-различен начин се грижат за нея. Знаете ли откъде произлиза алоето и къде в света растат истинските алоета? Отговорът е само на Канарските острови, където сме свикнали да ги гледаме в Мексико, Латинска Америка. Те са подвидове на алоето и те се водят кактуси, докато самото алое се води от семейството на лука и чесъна. Да, няма такъв вкус, но от тях семейство е. Единствено на Канарските острови расте баш истинското алое. Те изобщо не обичат многото вода и заради това тук е перфектното място за тях. Както любимата почва на това растение е вулканичната, а както знаем, Канарските острови са вулканични. Тук има един доста интересен факт. По принцип, когато отрежеш самото листо на алоето, ще видите една жълта течност. По принцип тя не е отровна, но ако човек я погълне, после ще трябва да спи в тоалетната. Така че не го правете. Трябва самото алоe листото, когато се откъсне, да постои 1-2 дена във вода и така де-факто тази жълтеникава течност, която се пуска от самото листо, да се премахне. Другият интересен факт за алоето е, че самите цветове се ядат. Много са вкусни и имат вкусна боб. По принцип, когато цвета цъфне, започват да изсмукват енергията на майката алоe и заради това понякога алоето е червеникаво. Когато цвета умре, след това алоето си става отново такова зеленикаво, сребристо бяло. Тази ферма е основана преди около 50 на години. Тук по принцип първоначалната идея е било да се отглеждат домати. Така първо са ги насели, а след това са установили, че доста трудно се отглеждат. Така постепенно решават да променят техният план и в момента това е плантация за алоe, както и за маслини. Тук маслиновите дръвчета са от около 14 години, а алоето е от малко повече време. Тази ферма има 2 маслинови горички. Едната е с 14 годишните дървета, а втората е тази, която е зад мен, с мъничките дръвченца. Погледнете ги, те са доста по-млади.
По принцип на маслината отнема около 6-7 години, за да започнат да раждат плодове. Тук се отглеждат два вида маслини, дребна черна и голяма зелена. От тях правят 100% биозехтин. По доста интересен начин се произвежда зехтина, защото първо трябва да се измият хубаво, защото тук има изключително много пясъци. След това се пресоват силно, след това минава в едни специални съдове, където в продължение на няколко часа се въртят като някой цинтрофуга, но много нежно и леко трябва да бъде. След това всичко минава през студена преса на около 25-6 градуса, някъде каза човека, и накрая трябва да бъдат няколко месеца в специални метални бурета. Тук, разбира се, имат си и екзотична градина. В тях отглеждат плантано, това са канарските банани, но са малко по-различни. Също така има манго, папая, авокадо, както и зелени портокали. Тези портокали никога не стават оранжеви, но са били доста сладки. За съжаление няма да имаме възможността да ги опитаме, защото все още не са озрели, понеже не е сезона. Тук имат нова градина и нов проект. Това е градината с лавандула и розмарин. Те ги използват тези растения, за да могат да вкарват хубави аромати в козметиката, която произвеждат тук. А тя е с изключително голяма, богата гама. Също така, вие знаете ли коя държава произвежда най-много лавандула? Това е България. Тук по принцип това е необичайно, но хората намерили начин как да могат да отглеждат, а не да купуват лавандулово масло, защото е изключително скъпо. Последната ни спирка е да опитаме две различни маслинови олия. Де-факто зехтин. Едното, което е купено от магазина, а второто, което е произведено тук. Цветовете бяха коренно различни. Едното беше хубаво, бляскаво, това беше купеното от магазина. А второто, което е направено тук, беше много нефилтрирано. По принцип, истинският зехтин не се филтрира. Също така ни показаха най-различни интересни неща от алое. Също така ни направиха и 100% алое гел, който може да си го вземем за вкъщи. Интересни неща показаха, както и различни продукти. Така че ще отида накрая в местният магазин да видя какви интересни неща мога да си купя оттам. По принцип, първоначално бяхме 6 човека в групата, но 4 от тях си тръгнаха, защото те са си взели по-малки пакет, който е само 2-часовата обиколка. Ние решихме да обядваме тук, така че в момента ще бъде нашето време. Погледнете, тук са нагласили маса. Ще има най-различни испански тапашчета, както и традиционни храни за острова. Нямам търпение да опитаме вкусните неща от биофермата. Седнахме, презентираха ни храната и до нас се нагнезди едно малко досадно котенце, което сигурно ще иска да хапне. Ще хапнеш ли? Ай, ще ти дадем малко.
Но сега и на вас да ви презентирам храната. Първото нещо са домати с зехтин от техния. След това тук има козе сирене. За съжаление с козето сирене няма да го опитам, ще го пропусна. След това е ето този хляб, който ви показах както той направи. Този хляб е без печене. След това естествено имаме любимите ни канарски картофки. Следващото нещо е патладжан с някакъв мед, но не можах да разбера какъв мед той каза. След това тук има този традиционния сос за канарските картофки, който е, само че е с пушен вкус. След това, доколкото сещам, това беше нещо от чушка. И накрая тук имаме такива сушени доматки, чушки и де-факто сол за ето тези малките крокети. Нямам търпение да почна да опитвам нещата, защото съм много гладен. Домат едва ли ще бъде толкова хубав, колкото български еде. Хубав традиционен домат, но е нормално, тук домати не вереят. Искам много да го пробвам ето този хляб. Той е де-факто направен от царевица. Много така пастелна консистенция. Много ми хареса. Съкровище. Котката се качи вече на мене. Какво? Хайде след малко ще ядеш и ти. Да опитам първо нещата. След това ще взема от тези канарските картофки, където са в солена вода. Показал съм ги в други видеа. Също така, разбира се, от сосчетата, накъде без тях. Обаче, ето е това другото. Искам него да го опитам. Тук няма лъжичка. Аха, това не е сосче, това погледнете са някакви мариновани чушки. Да видим дали е по-вкусно от българската чушка. Разбира се, няма как да пропусна патладжана, защото това е любимото ми нещо. Умирам се за патладжан. Особено на пармиджана или с доматено сосче. Тук да взема една така брускетка. Ще си сложа от тези сушените неща върху нея. Домат, чушка. И малко сол, ще сложа морска сол. Чакайте, ще полепя пръстите ми. И да пробваме. Тези сушените, де-факто чушката и домата са много вкусни. Аз трябваше да сложа и зехтин, обаче забравих. Сори, ще ме извините. Следващото нещо, нямам търпение да опитаме тази чушка, защото колкото ми е любим патладжана, толкова са ми и любими печените чушки. Печена е, маринована е, не е солена, има доста интересен вкус, допадна ми. Патладжана с мед. Чакайте. По принцип тук абсолютно всички неща са им от градината и тяхно производство, с изключение на сиренето, защото те тук не правят такова сирене. Патладжан с мед. Опитвали ли сте? Много е интересно. Перфектно. И накрая остана да опитам картофа с този сос. Той би трябвало да бъде пикантен. Това е най-вкусният сос за канарски картофки, които съм ял. Така че извинявам се на всичките заведения, където съм ги ял. Не може да правите сос тук. Уникален. Не съм предполагал, че може да бъде толкова вкусен. Така че хапваме в момента. След това отиваме до магазина и както ще имаме спирка и за кафе. И веднага, като си тръгнахме, някоя такова масата. Хапвай.
И последната ни спирка е да опитаме кафе. Много интересно. Вътре е с някакви смесени вкусове от Италия, Португалия и къде ли не още каза. Доста интересно. Много леко. И има една много готина такава горчива нотка. Хареса ми. Сега също да ви покажа и за финал. Купих си от Алоe Vera гел за измиване на лице. Също така, понеже имам от вече сигурно година и половина след като изкарах ковида, постоянно съм е запушен. И тук има и такива лентички, където ги слагаш във възглавницата. Казаха, че било много ефективно, ще видим. И третото нещо, което са малки подаръчета. Това е де-факто Алоe Vera от самата градина, той го откъсна и може да си го засадиме в къщи. По принцип тук има сертификат, защото всичките Канарски острови се водят национални паркове и нямаш право да вземаш дори едно камъче. Така че в момента на летището, ако имаме проверка, ако имаме сертификата. Така че не си правете илюзиите, ако сте тук, да си вземате от някъде Алоe Vera, където видите, или някои камъни. Това беше последното видео, приятели. Надявам се да ви е харесало и ако е така, се абонирайте за канала ми Скам Банката. Също така може да ме последвате и в социалните мрежи Facebook и Instagram. Ще се видим с вас другата седмица, а тогава започват и коледните влогове. Те ще бъдат от Мюнхен, най-различни коледни пазари ще обиколим, както ще отида и на един от най-големите европейски фестивали. Обичам ви и до скоро!